Кое е, бе? Нека, който всички с апаратната ли? Цялата ни е пути. Да. Има не знам. Тук сме заради това, че не са ни изплатили парите от бежанците още за май месец на някои колеги и от април, от средата на април. Също така сезон е изключително слаб. Може би сме запълняваме с около 60%. Цените са изключително ниски в момента. Не можем да покриваме разходите си. От май месец до сега не сме получили нито стотинка. Ако вие работите 5 месеца и никой не ви плаща заплата, как бихте издържали семейството си? Ние не издържаме повече. Това са нашите пари, с които храниме тези хора. В беда, в болка, в война. И сега просто искаме от държавата да бъде така любезна да си даде нашите пари. И они помогли нам, они помогали, они вытягивали нас с кризиса, стресса на протяжении всего этого периода. Сейчас мы помогаем им, чтобы достучаться до властей и сказать, чтобы заплатили, чтобы мы продолжили, потому что война не заканчивается, к сожалению.